А? Така е напоила. Не беше баш. Да, едно клипче прави. И пишиш. Първо Няма да хватне. Бас козите пътеки. А? Имам кози пътеки тук нагоре. Тук ще са стопли, ва? Да, бе, не са стоплеми, виж. Ама студеничко си е тук, човек. Идвам, бе, идвам. Рано сутрин в 6 часа изкачвах, леко и толкова. Ама те като идат при време в часа, остатъци глупости. Сега ходихме на Бачко с Янето и с една приятелка от сад. Значи те викат да честни имаме дете това. Боя нагоре се качва. И ние се смееме. Такава кафена цялата. Трябва, че това долу има нещо, което се загрява и слагаш до две. Да, да. Слагаш. Не е толкова силно. А и каквато на кафата не е. То може да се изкъпи, ма дали има толкова са кораж, а? Аз нали само викам, защото кога беше в Ямбол, ходихме, като сърчикна наша. Дали има толкова кораж, а? Ще влезе да се къпе на басейн. О, то ямо виж му грищо. С Симонка бяхме. Ще влезна и отиваме, стъчината беше вкачал, беше. Вика, нали искаше да се... Дай от тук напред. От тук. И наша ще се къпе и Мончо, а то само има лица, то е плитко. Викам, добре, да не е толкова плитко. Влезме. Искам да видя водата тюлни, как е чистичка тюлни. Как се вижда дънцето. Те са паднали най-вероятно от върбите. Ама сега просто чисто скейто е към метър и половина. Обаче е чисто такова някакво. Чай да ни стара телефона, че. Няма да има оправия тогава. Не. Паднали във водата. А тук нагоре май някакви екопатеки има по тези. Кой има? Не екопатеки тези деца. Обикаля там гората там за отслабване. Не знам. Не знахме. Това някой дето се
хлади. Енергията. Вечерта като издункал 10 кебаб, ще го добре. Вика, ще ослабна. Ими как да стане? Няма как да стане. Не бе, аз нали в Лъки е 100 цента за ослабване. Значи Хубаво такова, приятно. дадат им какво им дават да закуска в обяд това, всичко безсляпим, той излезе на разходка, походи, върне се и да поръча си девика 10 кг. А? Еми, то е продължението на оно и то тук нищо интересно няма. Пататници по цялата това изяжда и вика да ослабне. На кой кажеш пататници? Пататник с картофи го правят. Някаква манджа с картоф. Вид баните. Да. Това е ти само с картоф. Баница с картоф. Да. Ето и пак глас. Картофи и сирене и оризма и се слаги 6 Ба интересно, има с кей страната няма никой.